Тази вечер в двореца на Мис България гледайте поредната, този път футболна драма. Тази вечер в двореца на Мис България ще замирише лошо. Сребена, един леген с гащи сутини стоят в едната мивка. Един чиф чорапи стоят от 5 дена в едната баня и мирише. Това пък на това се прави маймуна грозна. Не пропускайте Мис България след малко по TV7. Фенове, фенки, фенчета, факли, фейсбуци, фалкони и така нататък. И да паднем и да бием чиниите, ще се измием. Футболът, дами и господа, е най-великата игра. А Мис България е най-великото шоу. Защо, ще ме попитате? Ще ви отговоря простичко. Шоу означава показвам. И ние ви показваме всичко за миските в двореца. Показваме ви дори неща, които не сте и си представили, че ще видите в такъв конкурс. Справка – паловата оргия от снощи. Втора справка – полуголи мацки, умазани в шоколад. Трета справка – матчът, който ще гледате след малко. Уникален! Правим всичко това с една цел – да ви запознаем с момичетата отблизо. Преди вие, дами и господа, да решите коя аджеба е достойна за Мис България 2013. Със сигурност вече ги познавате добре и знаете, че всяка от тях има своите особености. Всяка от тях е различна от другите. Освен близначките, разбира се, те са си и близначки. Но едно нещо обединява всички миски – жаждата им за победа. В Мис България 2013 ние им даваме всички шансове да я отолят. Сега ще гледаме една не съвсем приятелска среща между женските отбори на евробойците Лудогорец и Ботев, познати още като Звездите на Звезди и Борците на Боряна. Айде да почва матча. Веднага след матча Ботев Пловдив Штутгарт в ефира на TV7 продължаваме с женски футбол за купата на Мис България 2013. Момичетата в двореца са разделени на два отбора, и буквално, и преносно. А капитаните, разбира се, са Звезделина и Боряна. Те ще играят в две полувремена по 5 минути, като през цялото време ще са със специални очила, които ще им помагат да виждат по-добре топката. Рефера Камена Георгиева даде своя инструктаж на Ботев и Лудогорец, докато истинските Ботев и Лудогорец се готвят за европейски мачове. Трофея Мис Футбол 2013 трябва да се реши в една много усъмнителна битка на двигателните култури на националките. Мис Ботев и Мис Лудогорец започва сериозна битка. Играй! Боряна и Звезди са капитаните на двата отбора. 5-5. Камена Георгиева в момента пречи колкото да не се иска на международната съдийка. Ще трябва да внимава. Първи шанс за един отбор. Доста сериозно скучае вече Мелиса, вратарката на Ботев. Ето че и първи удар отбелязан. Много интересен подхват. Топката се хвърля отдолу. Това не е народна топка, момичета. Ако ме чувате, стегнете се малко. За учено изпълнение ще има ли удар? Да, страхотна работа в защита. Мисля, че 2-5 няма да са достатъчно, за да видим гол в тази футболна драма. Резервите на двата отбора гледат съсредоточено, но не подкрепят достатъчно силно своите колежки. Виждате пакетно придвижване от страна на Ботев. Никакъв шанс за да се пробие тази толкова опасна и добре подредена отбрана. Удари, това е греда. Греда за Лудогорец, каква драма. И
черните перли в селекцията на Ботев Пловдив са оставени за второто полувреме. Беше излязла. Айде, играй. Продължава топката да се хвърля отдолу. Това все пак е футбол, не е народна топка, момичета. Високо вдигнат крак от жълтите. Опасна игра. Камена Георгиева свирила немалко четвъртфинали, полуфинали на европейски и световни първенства. Е изключително пунктуална. Играйте. 20 години в съдийството. Струва ми се, че репер Георгиева не е виждала подобен футбол. Освен на репер Георгиева, струва ми се, че и зрителите, които тази седмица могат да видят 13 мача в ефира на TV7 и News 7, едва ли са виждали нещо подобно. Крайна сметка, един от двата отбора ще си вкара топката сами втора града за Лудогорец. Определено шампиона на България по активния отбор. Какво ли ще стане след като и Пенка се включи в играта през второто по време, с очила или без, тя е истинско острие. Нов шанс за Лудогорец. Какво става с тази отбрана на Ботев? Прави впечатление тактическия замисъл на домакините, които атакуват само по сенчестата страна на игрището. Базят сили за второто полувреме явно. Корнер. Играе. А ако от корнер си бяха вкарали автогол, това щеше да е световен прецедент във футбола. Ами от зеления тя оттам изпълни и излезе пъгло. И така сега казус, да, който дори рефер Георгиева не е напълно сигурна какво да съди. От корнер в корнер, дами и господа, имаме новина. Това нещо не се бе случило в вековната история на българския футбол. Възможност удари, пак рикошет, никаква работа за Миглена. Отново хвърлена топка отдолу и това е край на първото по време. След много борба, много битка, драма, изключителни пропуски и две гради. Лудогорец и Ботев се оттеглят 3-0 на 0 на почивка. Всичко ще се реши през второто по време с право на 3 смени за отбор. А очевидно състава на Ботев има хора, които са наясно с футболните традиции. Точно за момичетата в зелено е първата топка за второто по време. Дали има промяна в движението, в тактическите постройки и най-важното в двигателната култура на тези дами. Чакай, чакай, сигнал! Сигнал! Толкова им се играе на тези лавици, че дори не изчакаха първия сигнал на Камена Георгиева. Ето го и него. Удар директно в началото. Игра с ръка, да видим какво е решението. Все още не е посегнала към Джова с картоните. Искам картон, удариха ме в лицето. Това е съвсем основателна причина рефера да се усмихне. Айде, он. Не, съдийска топка, дами и господа. Тук ще падне голямо ритане. Момичета с целете глезени, малки стави там, където боли най-много. Топни топката и ме върни на тях да топни. Айде. Върни ме. Браво. Ето това е ферплей. Боте връща топката на съперника и сега става голямо чудене. Какво да я правим тази гадна топка? И това вече е шоуто, което всички чакахме. Ето това е никакво съобразяване с рефера, ритане по кокълчетата и е време да видим картон. Опасна игра тук. Опасна игра, това не е пряк свободен удар. Струва ми се, че рефера трябва да обясни какво значи точно не е пряк свободен удар. А времето неумолимо тече, нещата отиват към изпълнение на наказателни удари. Върната топка назад. Рефера Георгиева всеки момент ще се огозове на земята. Ритането продължава. Въпросът е дали зарита топката. О, какъв шанс? Не. Страхотна работа в защита на Ван Ботев. Ще има ли все пак налесен удар? Не. Устрема на някой от момичетата и желанието за игра е похвално. Все едно има намаление и разпродажба в мола. Така са се засилили всички. Постана. Някой контузен бързо медицинския щаб трябва да се появи. Дайте друг да влезе. Ето това вече е много лошо, дами и господа. Чакаме на месеца на медицинския щаб. Струва ми се, че къде? Няма да може да продължи състезателката. Няма ли съотборнички, които да й помогнат? Трябва да се покаже екипна работа.
две сестри, две близначки, два различни отбора. Нещо, което помним само от последните дербита преди години, когато Данчо и Веско Минев играха един срещу друг днес. Каква драма, сериозна травма за Моника. Няма нарушение, играта продължава с удар от вратата. Всичко това се случва в момента, в който играта е подновена, а Ингрид, която тъжно гледаше отстрани и трябваше да остане извън състава на двата отбора, се появява с гръм и трясък. Франсин се пази от топката, след това удар. Джулия опита нещо интересно и това е червен картон. Човек Тома Хумата Рева ще продължава от шампионите. О, каква драма! Ботев се радва, но ще успели да се възползва от численото си предимство. Велина бе изгорена като че ли. Това е прекрасен шанс за Ботев Пловдив. Каква е опитна постъпка на Велина, която остави отбора си с човек по-малко в толкова важен момент. Интересна стена на 30 см от топката. Какво трябва да се случи, за да мине тя до вратата? Хитруват жълто-черните и местят леко встрани, докато реферът Георгиева се разсейва. Тя обаче показва, че опита си казва на мата удар. Какъв шанс? Не, избързахте. Сигнал, и тук ще има нов картон май. Сигнал чакаш. Чака се сигнал и ето че двата отбора отново с по 4 души. Равенство заради тази необмислена постъпка. Боряна приключва участието си в този матч. Капитана на Ботев предаде отбора си. Кой ще изпълнява? Толкова необмислено. И сега сигнал. Франсин може да пробва удар. Трябва да се вложи малко фаут с топката да мине по край стената. Или другия вариант с груба сила. Струва ми се, че при малко повече сила, четирите състезателки на Лудогорец ще се разбягат във всяка посока. Има повече пространство. Франсин се засилва удар право в стената. Един от храстите в двора приключи, а двореца може да не прилича на себе си след тази футболна битка. Нова контузия на терена. Ще издържи ли до край Звезди, която като капитан трябва да стисне зъби, както стисне зъби, когато летяха бутилки на Георгия Спърков срещу нея. Както се казва, лидерите трябва да дадат пример. Айде, давай, една минута продължение има. Една минута продължение от рефера. Играй. Айде. Удари, това е гол! 1-0 за Лудогорец! 1-0 за Лудогорец! Попадение, което ни оставя без дъх. Трябва да гледаме това още веднъж и още веднъж на повторение. Казахме много неща за капитаните, за хората, които трябва да дадат пример. И Звезделина контузена на един крак успя да вкара попадение в края на матча. Добавеното време върви 1-0 за Лудогорец. По-шампионски, зелено-белите са на път да спечелят победата. И това е края на матча. Лудогорец спечели с 1-0 срещу Ботев в битката за трофея Мис Футбол 2013 с попадение на Звезделина в добавеното време. В двореца зелено-белите бяха по-добри отбори, спечелиха. Сълзите остават за Ботев, ще си бият дуспи за удоволствие, доколкото си искат, но е факт, че Лудогорец спечели. За вас този двобой коментира Деян Веселинов. Приятна вечер! Като същински Марселини урази арената и контузена Звезди уши победния гол за Лудогорец в последната минута. Признавам си, не съм виждал жена да бие такъв мощен шут от последния развод на Миглена Ангелова насам. Ех, тази Миглена. Иначе, както казваше батето, който е голям, мач като за цветен телевизор с много картони. На мен лично най-много ми хареса движението в пакет. Спортни мацки тичат на гъсто, навсякъде стегнати бедра, коси се меткат, гърди се удрят. Но да не се отплесвам. След мача на момичетата хич не им беше дотичане, а в двореца отново се оформиха вече познатите ни два пакета. Приятелският кръг на Звезделина и обръчът от миски на Боряна. Да видим реакциите им след мача. 16 часа и 6 минути. Футболният сблъсък изтощи едни и контузи други. Но накрая, когато се вдигна мъглата от зачервени бузи и премрежени погледи, остана само сладкия привкус на поредната победа за отбор Пепеляшки.
се носи с кефи, защото си бяхме нашите само пък. Да. Ти ако не беше ме взела, щеше да има турмоз после. Щеш да правиш автоголът. Не, Пепи, добре се справиш. Абе, трябваше да те пуснам в другия отбор да правиш автогол, е, поне да бяха. Да си такова саботьор, бе. Абсолютно. Под прикритие. Пенка под прикритие. Ама добре, се сработаме като отбор. Да. Изгубена мисия нямам до сега. В другия край на стаята, боксьорката Боряна едва сдържа сълзите си от поредната загуба. Май този път ударът по самочувствието ѝ е прекалено голям. То не може ти да направиш цялата игра или нещо такова. Аз ще я направих изобщо. А кой какво направи? Да не би някой да показва някакви невероятни умения и футболен талант, че е много добър ли? Не го мисли толкова. Май го този футбол, голям праз. Сега не се излагам. Ти кога е по-точно си се изложил и с какво? Трябва да спечеля ми сега играта сега. Ито от поди и от реки, ито от тяло, ито визия. Няма никакво значение. Нямаш визия, нямаш тяло, нямаш шанс, фотогеничен, затова ли сте избрали, затова ли си работил като модел и имаш такива снимки, всички ти гледаме снимки и ти се възхищаваме. Аз съм работил като модел и като манекен. Разлика. Самочувствието на Боряна наистина понася удар след удар в двореца. Сълзите обаче изглежда не са предизвикани само от загубата на отбора. Ако питате мен, по-скоро Мис България се оказа по-голямо предизвикателство, отколкото тя предполагаше в началото. Но Боряна е силна и трябва да се справи, ако иска да успее. Очаквате още много пречки по пътя към короната. А вас, уважаеми зрители, ви очаква поредния сблъсък на миските. Кога? Веднага след рекламите по ТВ7. Останете с Мис България и след рекламите. Това е един леген с гащи сутини, стоят в едната мивка и така. Да. И мирише, така мирише. Та пък на какво се прави маймуна грозна? Ме ми е гнусно. Какви са тия коментари от на сорта, кой си пере гащите ми? Ти като си дошла само това да гледаш. Здравейте отново, уважаеми зрители! Това е Мис България 2013-та. Перлата в короната на ТВ7. Като казах перла, не знам защо, но се сетих за пране. Всъщност знам защо е. Знам, всичко знам. Защото сега ще влезем в двореца, за да видим поредния скандал между красивите ни, но иначе доста разхвърлени миски. Отново цялата лелия тръгна от изпери си гащите. Но в разразилия се спор се родиха нови за нас истини. Като, например, че Ашли и Емел имат нещо общо в миналото. Не знам за вас, но на мен лично ми е интересно дали това общо минало има връзка с гащите на някой от двете. Да видим! От няколко дни претендентките в двореца на Мис България са разделени на два лагера. Единият лагер, поведен от Звезделина, Емел и Миглена, непрекъснато намира поводи да се възмущава от ниската хигиена на някои от по-младите момичета. Ме ми е гнусно. Аби аз много си оглеждам чашите само. Аз всяко едно нещо, което ами, те го на мен имам, път ми сложиха един всяко път едно нещо, което чаша го ползвам, преди да го ползвам, го плакна. И за това си пия очише. А, или освен ако не се сложа аз чаша. Еми, аз в началото толкова много съдове съм пускала, че знам какво съм мила и затова съм си пила от чаша. Ние тук да. Сме 18 човека, мен ме е гнус. Сега от тортата на пеме няма как мен трябва ме е гнус. Да се... ще той шоколад. Ти шо мислиш, че мен не ме е гнус ли? Еми, гнус ме е, да. Ама ядяхме от една вилица. Да, аз ако така. Не ям. Нямаш и ядяхме. И аз също. Ама просто като виждаш, че човек е хигиеничен, че такова какъв е проблема. Няма проблем, но като го виж, че е мърляв и мръсен и ми сори, не мога. Мен тук някой дори са ми помирисвали. Аз не съм дошла тук да превъзпитавам хора. Защото не те каса, да. Не ме каса. Като се махнем от тук, ще гледат само пиански истории и ***ски истории и подобни такива. Като това им харесва. Да си стоят.
Не се дразнете, не си хъби. Не си хъби нервите. Утре ще излезеш, няма да ги срещнеш. Разбираш ли? Меги, сега съм тук. Но сега сме тук и живеем с тях. То ми се натяква, разбираш? Да, в личното пространство. Това е дразни ме. Оказва се, че Мелиса е била под душа по време на коментарите и бързо предаде чудото на останалите момичета. Това разпали Ашли, защото се оказа, че с Емел се познават от доста отдавна. Да, е интересно. Както е удобно. Чувствам си има нещо. 100% искам да чрезвам от двата ученски години. Какво има? Нищо няма. Човек тя на кастинга се напред, че не ме познава. Моите. Предпочвам да се изляза като пич. И да не съм казала нещо лошо от сорта, че тя не се била къпела или че не си мила ръцете. Абе, да ме интересува, накрая се разбия на някоя нещо. Не мърда се спорен. Аз не се има етапа. Повярвай ми. В момента сме пикли всичките на по 20 години. Всяко нещо никога не сме отишли да кажем на някой измериш ти краката, мериш ти устата и така нататък. А някакви дето си имат за някакви много ларши ходят по хотелите на там насам, на Анджелина, не знам си кой, съседнала тя да обяснява. Това няма нищо безплатно, не знаеш. Малко по-късно двете съученички, Ашли и Емел, застанаха една срещу друга. Ако имаш нещо да ми казваш, аз ти го казвам и ти ми го кажеш. Аз няма да се разсърда. Разбира се, защото не ми е проблем да си кажа, аз съм такова плакване. И аз по съзнание на едно лего в мен. За някакви такива неща. Ама аз не съм мръсна, бе хора, ме скарате тук някаква по-мръсна от... Ама аз ли те забухукам? Ама аз. Стегнете и гледайте нормално на фестата, а не и кой как се къпе. И точно това прави за мен. Аз възмущавам, че сме съученички, че се подминаваме. Дори на кастинга ти ме подмина, което си премълчах, но... На кой кастинг? На първия кастинг? Аз се поздравихме. Аз дойдох при теб и ти казах, познаваме се от някъде и ти, ао да. Все едно, никога не сме учили заедно. Ама аз ще те поздравявам тебе, ако искам, нали така? Е, да бе, ама тогава то се вижда. Еми то се вижда, да. В момента се подминаваме, защото ти така си решила. Аз така съм решила. Аз колко пъти се опитах да те заговарям, ти още не ме отрицяваш. Аз разговарям с тебе, Вода, ежедневие имаме тук заедно, живеем в една къща и имаме нормален разговор. Ми, в момента това не е нормален разговор, защото аз не съм отишла на някой да коментирам краката, дали му меришат или нещо е такова от сорта. Това и не е в моите интереси. На мен не ми е в интересите, ама от вашата група излезна. От вашата група излезна, не от нашата. Това като кажете от вашата група излезе малко, не ти ли звучи странно тук? Ами, защото така се стои от два дена. Така сме от два дена разделени, не се подминаваме доста. Интереси има, ти имаш такива интереси и си в една група с някой. Еми да, да има. Еми да, това не е лошо. Това е на един леген с гащи сутини, стоят в едната мука и така. Да, леген мирише вече на муха. Баня си ти е така пригримилката. Един чиф чорапи стоят от 5 дена в едната баня и мирише, така мирише. И никой не си взема да си спере чорапите. Днес ги пълих нарочно на мивката да си ги види, разбира. Я искам, че не мога да ги превъзпита. То просто не е нормално това. Или си го имаш или... Не е нормално. Затова казвам, определен кръг от хора си перат гащите и си ги фърлят в банята, но си сменят повече лака на ногтите, отколкото и това. Та пък на това се прави маймуна грозно. Всеки има правото, ако искам, няма си перед гащите една седмица. Не съм ги отишла да ги сложа на възглавницата. Ма не бе, аз си бера за потреба да купа на гащите си. Ама то е нормално. Аз длъжна ли съм да ги мериша тези неща? Те гледат. И да го гледам това нещо. Не съм длъжна. Виж, да крещи. Ма да си крещи във Варна като отиде. Селянка просто. Ни така, извиняй, но какви са тия коментари от на сорта, кой си пере гащите ми. Ти като си дошла само това да гледаш. Колкото и да сме различни и да не си има такива, които не се харесват, може да живеем нормално. Не само да се коментираме. Много повече спечелиш. Не дей, не дей. Си, просто си пести си думите, няма смисъл. Вече на всички ни е паднал гърдето. Видяли сме кой е това. Късно е за тази реч, момиче. Така, относно хигиената, момичета, не се оплаквайте. Ей,
Представете ли си как щеше да ухае дворецът, ако вътре бяхте 18 мъжаги и играехте мач по цял ден? Вашето е нищичко. Вкъщи, като си хвърля чорапите за пране, пералната мерише на жена ми се насълзяват очите. Но дайте по-сериозно. Глупости от типа на там и мерише, оная не се пере, другата смърди, са само поводи за скандали, уважаеми зрители. А причините са съвсем други. Просто под сравнително спокойната повърхност, дворецът отдолу гори от напрежение в очакване на следващите номинации. А те, уважаеми зрители, са утре вечерта. Бъдете с нас точно в 21 часа, когато наживо ще разберем кои са новите номинирани претендентки. Битката те първа започва. Ще се видим утре на арената. А сега ви пожелавам лека вечер, красотата да бъде с вас и да си перете чорапите. Чао!